Различен следовател. Книга 1, част 1, глава 7, част 1. Това ли е адресът? Попита Глухарьов, когато той зави по някаква нашарена с дупки или по-скоро кратери задна уличка между блоковете. Гадни блокове, не особено високи, по около 7-8 етажа, ама гадни. Типичният соц-кошмар. Мръсно сив бетон, изпъстрен с петна пръшки по горните етажи и графити по долните. Общо взето, пълна дупка. Това е, отвърна ми той, докато паркираше. Дръпна ръчната спирачка и каза: слизай. Взе ли си пистолета? Ама за какво ми е? Възнегодувах аз. Простният кобур много ми пречеше, да не говорим как се заплиташе през рамките на сутия. На мъжете им беше лесно. Сигурна бях, че Ирина Сергеевна не носи нищо на рам. Обаче, още не бях проверила дали е точно така. Взе ли го или не? Попита ледено той. Взех го де. Предадох се аз и разтворих сакото, че да види. После започнах да си обличам пълтото. Само, че не виждам какъв смисъл имаме от него. Не отиваме да го арестуваме, това първо. А и да отивахме, това второ, нямаше изобщо да ни помогне. Срещу първо равнище ще мине само някой със същия или по-висок ранг. И за предпочитане по-висок. Въпреки това, сама каза, че куршум в главата... Глухарьов! Обърнах се към него, възмутена до дъното на душата си. Да не си посмял да си помислиш подобно нещо. Само отбелязвам, вдигна примирително ръце той. Все пак е още дете. Именно! Слизаме ли? Той кимна. Излязохме от колата и се насочихме към улющения вход. Метална врата, както си му редът, но издраскана, ръждясала, отврат. Градинката пък беше пълна с нейлонови турбички и други буклуци. Даже ми се стори, че видях няколко спринцовки под един храст. Още по-голям отврат. Чудех се какво ли се върти в главата на партньора ми, защото Глухарьов видимо не се трогна ни най-малко от гледката. Той дръпна вратата, естествено беше заключена. Да звъннем на звънеца, а? Кимнах аз към домофона. Той само поклати глава. Обзалагам се, че много отдавна са го разкачили. Всеки може да позвъни и най-често не е, защото иска да влезе. Само излишен шум. Ще чакаме някой да излезе. Ама така ще висим цял ден тук, възкликнах аз. Как така ще висим тук, като може никой да не излезе изобщо? Никога не съм била от търпеливите. Съмнявам се. Блокът е 8 етажен, все някой ще мръдне на някъде. Я да изхвърли буклука, я нещо друго. По-добре да влезем така, отколкото да известим целия свят, че сме дошли на проверка. Заключи той и се подбря на стената с дежурната цигара. Отново тия цигари, бе! Как не му писва на този човек? Ако не си забелязал, в униформа сме и двамата, кимнах аз към панталона. Както и да влезем, все ще ни забележат. Като семафори светим. Хората рядко гледат в краката на другите. Изсмя се Глухарьов на невежеството ми. А и да влезем и да ни видят, ще измисля нещо. Важното е момчето да не знае, че идваме. Оперативният работник си остава оперативен. Прав беше. А за това трябваше да се сетя аз, различната. Нали все пак този нехранимайко беше мой проблем, а не негов? Затова послушно седнах след Глухарьов на мърлевата пейка пред входа и зачаках да се отвори външната врата. Но не ни провървя веднага. Висяхме пред вратата на скапания блок около половин час преди една бабка да излезе да изхвърли буклука. Сергей, който се беше опрял на рамката на вратата да пуши към оня момент, се отдръпна да я пропусне. Бабата го подмина, като не пропусна да го удостои с многозначителен подозрителен поглед и точно когато той задържа вратата, че да вляза аз, го заговори. А извинете, господине, вие сте от милицията, нали? Замръзнах. Ей, сега будната съвест на квартала ще вземе да вдигне вой до Бога, че сме дошли. Глухарьов обаче изобщо не се смути, а кимна най-сериозно. Точно така, госпожо. Бабата се усети, че й се дава карт-бланш и продължи. А защо идвате тук? Престъпление ли е станало някакво? И без да дочака неговия отговор, започна да нарежда. Има един тук, Григорий Мишкин се казва. Много лош човек, да не сте дошли за него. Мен ме напуши див смях. Явно бабката не се харесваше с въпросния Мишкин и сега се възползва от момента, за да го наклепа пред съответните органи. Глухарьов обаче реагира съвършено професионално. Подпря вратата с крак и сложи ръце на раменете на бабката. Благодарим ви за бдителността, гражданко, каза съвършено сериозно той. Приличаше на герой от анимационен филм.
Тръгнали сме да обикаляме кооперациите в търсене на недобросъвестни съседи. Ще проверим всички апартаменти, но след като вие толкова услужливо ни насочихте към нарушителя, ще посетим първо него. За мой ужас, бабката се оживи. А нека дойда с вас, тък му ви опътя. Тък му си отварях устата да възразя, когато Глухарьов каза със същия сериозен тон. Може да бъде много опасно. Нарушителите понякога реагират много агресивно спрямо милицията. А ние не искаме да излагаме живота ви на риск. Ама аз... Не. Цъкна той с език. Ние сме специално обучени как да постъпваме в подобни ситуации, но не се знае какво може да стане, ако и вие дойдете с нас. Ситуацията може да ескалира. Той поклати глава, все едно ние отивахме на някаква сигурна смърт. По-добре не. И обърна бабката по посока на кофите за Босклук, защото тя още държеше торбата в ръце. Благодарим ви за бдителността. Вашата помощ ще бъде отчетена в рапорта ни. И я побутна в указаната посока. Наистина ли? Невярващо поласкано попита тя и се извърна. Наистина. Кимна той, махна и с ръка да върви към кофите и побърза да затвори вратата. Вече от другата страна въздъхна шумно и се опря на вратата. Вече не се сдържах и прихнах. Той обаче ми запуши устата с ръка. Не тук, че може да те чуе. Тая мога да има уши като пеленгатори. Аз продължих да се заливам от смях и отблъснах ръката му. Ама беше като някоя комедия, хилех се аз, докато се качвахме по стълбите до 6-тия етаж. Асансьорът, естествено, не работеше. Как се отърва от бабичката само? Често ли ти се случват подобни неща? Постоянно, развеселено ми отговори той, поклати глава. Хората видят милиционери и си мислят, че сега всичките им проблеми ще се решат с магическа пръчка. А така не става. А да го проблемим ли онзи Мишкин за всеки случай? Попитах аз. Вече се бяхме качили до 3-тия етаж. Глухарьов се опули насреща ми. Не вярвам в съвпаденията и тук виж онзи се окаже някой престъпник, поясних. Да, бе, преви се от смях той. Много криминалета си гледала. Само по филмите главният герой получава наглед ненужна информация от случайен човек, която се оказва ключова за разследването и разрешаването на случая. Ама все пак, започнах аз, но той вдигна ръка. Не, тръгнали сме с много по-важна задача от лоши съседски отношения. Освен това, ако онзи наистина е престъпник, сме крайно неподготвени за среща. Никаква идея какво държи в жилището си. Прав си, какво ли не можеше да се купи по интернет. Изкачихме следващите няколко етажа в мълчание. Искрено се надявах Глухарьов да има някакъв план, защото в моята глава се въртяха неща, които никак не подхождаха на една светла. Впрочем, някои от тях и на една тъмна не подхождаха, ама това беше друга тема. Стигнахме, посочи Глухарьов в сивата врата по средата. Бяхме се качили до 6-тия етаж, значи. Обикновена метална врата, калпах я в електрически звънец. Нищо особено. Странно. Тъмните обикновено си падат по разкоша, но пък от друга страна майката е светла. И вероятно това е било нейното решение. Както и да е. Глухарьов позвани и зачакахме. Обаче никой не отвори. Тогава той позвани отново, като подвикна. Отворете, Надежда Семьоновна, ние сме! Искрено се надявах Надежда Семьоновна да съобрази кои са тия ние и да не вземе да ни сбърка с някого. Не ми се правеше мазало тук. За мой късмет, вратата леко се открехна. Явно беше познала Глухарьов по гласа. Жената изглеждаше още по-смачкана и съсипана, отколкото в районното. Коса, хваната с щипка на върха на главата, измачкани къщни дрехи, в случая стар пуловер и някакво долнище на анцук, размъхнати чехли. И толкова печална физиономия на лицето, все едно целият свят се е стоварил отгоре й. Така обикновено изглеждат отрудените жени от работническата класа. Онези, които прекарват половин ден на смяна в някой цех или на държавна работа, а после се връщат вкъщи да търкат и лъскат и да спретнат вечеря за съпруга си алкохолик, който след това ще се напие и ще пребие тях и децата с каиша, преди да отиде да си допива саверите в някоя градинка.